Здравейте отново, скъпи приятели, на въпроси, които ви вълнуват. Отговарям на една много любопитна тема, която е свързана с използването на биофазър и графен в Формула 1. Въпросът е, използват ли се тези хипермодерни материали в Формула 1? Въпрос е доста отдавна, но аз изчаквах отговор на един мой приятел инженер във формулата, за да мога да бъда по-конкретен в отговора си, до каква степен се използва биофазър, графен, изобщо използват ли се в Формула 1. Първо трябва да кажем няколко думи. Самия биофазър е нещо като карбона, само че нишките не са с въглеродна структура, са по-скоро от естествен характер. Що се отнася до графена, графена е един супер нов модерен материал от един слой въглеродни атоми, нещо, което дава изключителна лекота, в същото време има страхотни качества по отношение на натоварвания в определени посоки, пренасене на енергия и така нататък. Тези два модерни материала се оказва, че не се използват в модерната Формула 1. Да, използват се някои от тях в модерни автомобили, като тези на Porsche, например, но специално биофазър, примерно, се използва във вратите на някои състезателни Porsche-та, за да бъдат улекотени. Създават обаче много проблеми още тези напълно нови структури, от гледна точка на термично разширение, изкривяване и все още не могат да намерят достатъчно добро място във Формула 1. Най-интересната информация обаче вътре от самите екипи е свързана с това, че се обсъжда за 2021 година задължително използване на биофазерни компоненти в автомобилите от Формула 1. Да не бъде всичко от карбон, не само от гледна точка на пари, но от гледна точка на развитие на технологиите, на това, че Формула 1 трябва да бъде авангард в развитието изобщо на техниката. И вероятно ще има някои компоненти, може да са стандартни, може само да са задължителни в автомобилите да бъдат направени от биофазен, за да се тръгне в тази посока, защото карбон е изключително скъп материал. И може би, ако обобщим, нали, цялата картина за това, може ли да се използва в скоро време, вероятно ще стане и той ще стане този биофазер много по-добър от това, което използва Porsche в момента. Що се отнася до графена? Графена се използва батериите на автомобилите. И то се използва за стабилизиране на структурата на батерията. Батериите остават литиево-ионни, но самата конструкция, която в момента е доста тежка, доста сложна за интегриране вътре в автомобила, там ще се използват компоненти на катода на анода, примерно с графен. Но това в момента не се прави. Тъй, че затваряйки въпроса, за сега тези супермодерни технологии още не са навлезли във Формула 1, но се очаква това да се случи. Благодаря за въпроса, много интересен. Мисля, че ще има развитие по него в близко бъдеще.